Ai mau rei, olha. Filmou o preço. Só é. Fala, não. Que demais, velho. O que é daí? Tá com moleque. Hã? Tá com moleque. Gato, o que é? Gato grunhido, Brasil. Lungura, Brasil. Não é? Não. Não é o chinótico. Não é o chinótico. Я тебе не пезнал, той за вчера. Ще пекстил Да, глава боля свира. Я ти чекай. Tá com os três, cara. É o desporto que nem uma eu fica para de ter. Ти се малко. Не гуши камерата. А? Не гуши камерата. Не. Без банан. Едно сте брашко. Лига, момче, моето е чисто вино, човек. Моето е чисто вино. Гриши се ли? Ебну. Век трезен, човек. Ти трезен, те. Ти чисти, или това, темна вода. Пак. Ебати разликата, ви. Човек, ебати разликата. А другото те, под две. Ай. Чекай, камерата да видя нека какво пиеш. Чекай, лак, чекай. Да види какво става. Не може да помни от нещо. Не, види. Къде, види. Я не там, до долината, ти стане София изток или. Не, Ама не и София. да, още няма. Мотор за дрова си ти. Газина? Я моето исто. Дига, давай, дига. Мисля, Исто само високо ще е. на! Айде, ако не теме да си това на камерата, после или първи няма да го пием нека. Ето, не може да ще ги сега. Тя гледай. Да, аз си ли ти сам си снимаш? Снима ли, хайде? Да. ХДИ. Економични дизел. Да. О! Ще ли напред? Како нагоре? Гони. Сега, чекам сега. Завод ще дисмотира цяло завтра на една маслик. Ще даднеш? Една маслик. Ай. Виж колко има. Колко секунди мисля? Я викам за 5 секунди, ай. Да, много. Много, не. Малко са. Айде бе, колко гази до края газта, колко хода. Мига, без него. Идеш разбор. Вижте. Айде, пукучи до края газта, айде, бевак. Айде. Да, може. Хубаво право. Убира по бъде. Апу! Я видя. Я ти вылетел. Дел, не се прави си